Здравейте, не знам дали се чуваме добре. Много пъти ми се случва в професионалния и в личния живот да говоря пред аудитория. Голяма, разчитайки, че правя някакви полезни неща за хората, които ме слушат и за организацията, която представлявам. Вярвайте ми, това е може би едно от най-нежеланите събирания, на което аз имам думата. Затова, защото нас тук ни е събрало нещо много важно. Важно за всеки един от нас, важно за бизнеса в България, важно дори и за цялото ни общество. Официалното заглавие е публична дискусия по промените в наредба Н18, както е жаргона вече известния. Няколко базови неща, въпроси. Защо тук? Затова, защото Българската стопанска камера от първия ден припозна този проблем. Проблем на членовете на Българска стопанска камера. Затова, защото Българска стопанска камера се опитва да бъде ясна, почтенна работодателска организация, която е в диалог с администрацията, защитава интересите на своите членове. Затова, защото Българска стопанска камера като работодателска организация не се превърна в лобистки клуб. Ако бихме били такива, вероятно днешната среща нямаше да се състои. Има други организации, които се кичат с дефиницията работодателски. Знаете, че техните предложения минават още преди да са си ги помислили. На второ място, почтеният български бизнес вярва, че подобен регламент е полезен за хората, които са в светлата част на икономиката. И това е, може би, последното единствено нещо, което ни кара да кажем добра дума за идеята за такъв регламент, какъвто носи наредба Н18. Всичко останало обаче вътре е направено некадърно, на някои места граничето с злонамереност, инквизиращо българския бизнес. Не са, може би, много известни всички наши стъпки, но откакто се роди идеята преди повече от година, ние се опитахме да постигнем най-простото. В диалогов режим, онези, които всичките вие и ние сме засегнати, да обясним какво не е направено в регламента от онези, които ни засягат. Празният стол тук е за поканените абсолютно любезно от нас представители на Министерство на финансите и Националната агенция по приходите. Смятам, че някой път хората, присъствайки, говорят безмислени неща, а друг път, отсъствайки, казват страшно много. Така че благодаря на господин Горанов. Смисъл на срещата. Всички ние, всеки в неговия си конкретен икономически отрасъл и в неговия си конкретен бизнес поглед за нещата, да чуем несъстоятелността на тази наредба. Обикновено в България някои неща се случват в 12 без 5 и ако сега е 12 без 6, да се опитаме в тази една минута да подредим съвсем ясно, да артикулираме това, което очакваме от администрацията, за да направи тази наредба и този регламент полезен за бизнеса, а не унищожаващ го. Защото в този вид, както е в момента приятел на редбата, много вероятно България да стане черна дупка на географската карта на инвестициите в Европа. Защото тази наредба не защитава търговската тайна. И който иде в момента голям чуждестранен инвеститор, ако се подчини на тези правила, трябва да знае, че едни сръчни младежи от НАП
могат да продадат това, което са градили 100 години на друго място и да отидат в най-големите им конкуренти. Дори такава защита няма. Другият въпрос е, че фискализацията на стопанския оборот най-често води до това да изчезне оборот. И тогава какво да вземат? Така че с тези думи ви приветствам. Пак казвам, че съм изключително огорчен, че правим тази среща. Но няма кой друг да го направи, освен домакинство на Българска стопанска камера. Благодаря ви на всички заради това, че ми доверихте това и своят проблем. Аз лично от тази дискусия ще почерпя необходимата ми някой път сила, за да мога да защита всички тези интереси до край и доколкото може Българска стопанска камера. Давам думата на Станислав Павденчев, който общо взето беше човека, който от Българска стопанска камера може би извлачи заедно за всички нас най-тежките и най-горчиви хапки. Заповядай. Благодаря. Добре дошли на всички още веднъж. Много се радвам, че виждам много колеги, с които от няколко месеца се борим по тези теми с променлив успех. Първо бих искал да информирам всички, че миналата седмица на 6-ти се проведе разширено заседание на консултативния съвет към изпълнителния директор на Национална агенция за приходите, на което бяха поканени членове на Българска стопанска... Да, извинявайте. Чува ли се така? Чува ли се сега? Да. Миналата седмица на 6 февруари се проведе разширено заседание на консултативния съвет към изпълнителния директор на Национална агенция за приходите, на който бяха изрично поканени членовете на Българска стопанска камара и имахме не особено голямото удоволствие да отидем 18 браншови организации, които да разкажат всъщност реалните си проблеми. До каква степен ги затрудняват изискванията на наредба Н18. Това, което ни помолиха от приходната администрация, въпреки че не уважиха нашето събитие днес, но ние изпълнихме тяхната молба, е да проведем едно експресно проучване за това каква е готовността на бизнеса за спазване изискванията на наредбата и то най-вече първия срок, който е до 31 март за всички регистрирани по ДДС лица. Пред вас са кратките резултати от проучванията. 2493 респондента отговориха в периода 6 и 10 февруари, за което им благодарим. От тях микропредприятия 81%, 15% малки, 3% средни, 1% големи предприятия. Основно от тях, виждате, са заети в секторите търговия и услуги. Декларирали са, че използват в бизнеса си 13712 фискални устройства. Това са касови апарати и фискални принтери. Знаете, общия брой, който трябва да бъде подменен, е около 380 000 устройства. Цената, която дори нас не изненада, стойността, която средно считат, че това ще им струва, е над 2400 лева, като разбира се, това не е цената на самото фискално устройство. Тук по-голямата част от тази стойност са разходи за разработване, внедряване на софтуер, обучение на персонала, мигриране на данни, тъй като повечето от тях няма да могат да ползват съществуващите към момента софтуер. Така. Да преминем на въпросите. Запознати ли сте с новите изисквания на наредба Н18? Приблизително половината от анкетираните лица не са запознати, за щастие малък процент, само 2%, но 44% казват, че не са наясно какво трябва да направят. Тоест, запознати са, че има нови изменения, но не знаят какво се очаква от тях. На следващия слайд. Използвате ли софтуер за управление на продажбите в търговските си обекти? 78% са отговорили с да. Ще ви напомня, че в мотивите към наредбата, които бяха публикувани лятото миналата година, се казваше, че има едва 40 000 фискални принтера, които се ползват от бизнеса. Това е в мотивите на Министерство на финансите. От това поручване излиза, че много по-голяма част от хората, дори да не са ползвали досега
софтуер за управление на продажбите, ще им се наложи да го ползват, тъй като дефинициите, които дава и закона за данък върху добавената стойност, и самата наредба са доста широки. Попитахме ги какво според тях е средното необходимо време за въвеждане на софтуер за управление на продажбите в техния бизнес. Преобладаващата част от мненията, виждате, 46%, това е минимален срок, който са посочили, е 12 месеца. И 36% 18. Тоест, считаме, че между 18 и 12 месеца е времето, в което бизнеса спокойно би могъл да се подготви за въвеждане на новите изменения на наредбата. И вече съществените въпроси. Подменили ли сте вашия софтуер съгласно изискването на наредбата? 95% са отговорили, че не са. Има и 3%, които ще се откажат изобщо да използват софтуер за управление на продажбите. Аз лично считам, че този процент ще бъде и по-висок. Ще успеят ли да се справят с изискванията в нормативно определения срок до 31 март? 65% са отговорили не, но има един притеснителен процент от 27%, които не могат да преценят. Това показва, че наистина наредбата съдържа разпоредби, които са нееднозначни. Те са неясни, те са неразбираеми за бизнес. Имате ли притеснения от изтичане на чувствителна информация, която се съдържа в софтуера за управление на продажбите? Знаете, наредбата предвижда разпоредби, които изискват в софтуера да се създаде аудиторски профил, който е с права на администраторски профил, от който органите на приходната администрация да добиват информация за продажбите. Но тази информация не е свързана само с продажбите. Тя включва и информация, която е от цялостната търговска дейност на съответното предприятие. Тази информация включително трябва да бъде, да има възможност да бъде експортирана. Това са накратко данните от нашето проучване, които ние, разбира се, в дух на партньорство ще изпратим в Национална агенция за приходите, за да ги имат предвид при обмисленето на това дали да се удължи срока за влизане в сила на изискванията на наредбата. И сега бих искал да дам думата. Ами сега даваме думата. Няма представител. Да. Адвокат Салов. Да, на адвокат Салов. Добър ден и от мен. Това ли е работещия? Добър ден и от мен. Бих искал да кажа, че освен удължаването на евентуалните срокове за изпълнение на изискванията на наредбата, няма да реши всички проблеми, която тази наредба поставя. Самата наредба изобилства от текстове, които са неясни или двусмислени, текстове, които от една страна създават голяма неяснота за бизнеса, доколко самия бизнес отговаря на изискванията на наредбата, а от друга страна дава възможности за различни тълкувания и прилагания на наредбата. От бизнеса, а и от контролните органи, знаем до какво води това, и цялата комбинация на неясни разпоредби с тежките наказания и санкции, имуществени и принудителни административни мерки, които са предвидени, създават една огромна несигурност за бизнеса. В тази презентация съвсем накратко ще споделим някои от текстовете на разпоредбата, които задължително трябва да бъдат разяснени, прецизирани, някои дори и отменени. Като се надяваме и на обратна връзка от всички вас, от всички браншови организации, за това кои текстове ги засягат техния бранш, техния бизнес, за да можем да направим правна аргументация защо и как те следва да бъдат променени. На първо място бих искал да спомена, това е дефиницията на СУПТО, на електронен магазин и други дефиниции. Дефинициите в една наредба, в една закон определят как тя се прилага. Това е изключително важно тези дефиниции да бъдат изяснени и да бъдат прилагани еднакво от всички. В момента има няколко дефиниции, като и в документи, които се публикуват на сайта на НАП, има съвсем други тълкувания или по-разширени тълкувания от тези, които са дадени в самия закон. На следващото място е предвидена наредбата, предвижда едно предварително огласяване до всички ползватели на софтуер, за това, че софтуера не отговаря на изискванията на наредбата.
Това от една страна въвежда нов вид наказание, огласявано до всички с наредба, предвижда едно предварително изпълнение на акт на административен орган и в същото време е способно тази разпоредба да нанесе огромни щети на бизнеса, тъй като всеки един ползвател на софтуер, ако получи уведомление, че евентуално софтуера, който ползва, не отговаря на изискванията на НАП, не е напълно нормално да смени доставчика си, което могат да... И това всичко се случва преди акта на административния орган на НАП е проверен за законосъобразност от съда. Тоест, дори и този акт да бъде отменен, аз не мисля, че има някой, който ще може да обещети всички вреди, които бизнесът е понесъл, които доставчика на софтуер е понесъл. Следващи разпоредби, които следва да бъдат прецизирани, изяснени, променени, това е, както каза и Станислав, достъпа до информация. Наистина се предвижда да се предостави достъп, и то дистанционен, до всички данни, всякаква информация, която касае бизнеса. И нека тук не го разглеждаме само като бизнес, който е рецепти или ноу-хау, тук се влизат също така отстъпки, доставчици, клиенти, конкуренти. Тук влизат така, тъй като тази наредба засяга дори и лекарите, тук засягат и много чувствителна информация, която се отнася до здравословно състояние. Всичко това считаме, че не отговаря на целта на закона и на наредбата, която е да се упражнява данъчен контрол, а не да има неконтролиран достъп до всякаква информация, която няма отношение към извършвания данъчен контрол. Други разпоредби, които също можем да обърнем, на които можем да обърнем внимание, са създаването на оправдани трудности пред бизнеса, лишаването от възможност за тестови програми, за обучителни програми, въвеждането на изисквания и налагането всъщност на това да ползваме SMS и вместо да ползваме широколентов достъп и интернет. Тоест всички тези разпоредби създават трудности, те са трудности за прилагането им, неяснота по прилагането им и според нас противоречат и на закона, и на целта на закона. Затова считаме, че и за голяма част от тях всъщност можем да сезираме съответните органи. Това са Европейската комисия, това са Върховния административен съд, като при последния можем да искаме дори спиране на изпълнението на наредбата, Комисията за защита на конкуренцията и други институции. Според нас основанията, за които бихме могли да оспорваме тази наредба, са незаконосъобразност, то е въвеждане на правила и изисквания, които не са предвидени в самия закон, дискриминация и нарушаване на основните права и свободи на Европейския съюз, създаване на големи пречки, на значителни пречки пред чуждестранния бизнес да предлага касови апарати или софтуер или да оперира на територията на България, увреждане на конкурентната среда, както и ограничаване на стопанската инициатива. Считаме също така, че и мерките, които са предвидени за спазване на наредбата, именно запечатването, отново поставят проблемът за съразмерността и несъразмерността на предвидените мерки, наказания и санкции в случай на неизпълнение на разпоредбите на наредбата. Да. Всъщност това е малка част. Очакваме наистина обратна връзка за още разпоредби, които могат да бъдат атакувани. Господин Бенчев. Благодаря, господин Радев. На първо място аз искам да ви благодаря на вас и на Стопанската камара за организирането на този форум. Необходимо е да го има, за да може наистина да се чуят всички браншови организации, какви проблеми имаме и какво срещаме при спазването на един толкова важен нормативен акт. На второ място не мога да не се съглася с вас, че отсъствието на Министерство. Да. Отсъствието на Министерството на финансите наистина е изумително. Аз не знам колкото и важни ангажименти те да имат, защо не са тук, за да чуят най-малко това, което имаме да им кажем. Това сме ние в крайна сметка, които работим за тази държава и това е легалният бизнес в страната. По отношение на нашия сектор, петролния бизнес, си бих искал да кажа следното. Вероятно ви е известно, ние до края на юни трябва да сменим всички електронни системи с фискална памет, които имаме на нашите обекти. Обектите на Петролната асоциация са около 1400, останалите някъде около 3000 по данни на НАП. Това, което ни налагат на нас, но 30, да направим до 30 март, както и на останалите, е да добавим
реквизити като покупна цена, размер на акцизи и ДДС, които, може би, казвам го отговорно, около 50% от обектите няма да изпълнят. Това на практика означава две неща. На първо място, че ние ще направим една инвестиция, която се равнява на около 1000 евро, да го кажем, която ще бъде необходима единствено и само в рамките на тези месеци от март до юни, тъй като юни ние ще сменим пак фискалните системи. Нещо абсолютно ненужно, което не би трябвало да се прави. И второто нещо, което е по-важно, на практика ние няма да изпълним това и на 30 март, вероятно, около 50% от обектите от нашите членове просто ще спрат. Защо това е нужно и кому е нужно? Това е което исках да ви кажа с няколко думи. Благодаря. Здравейте. Ясен Данев от софтуерните компании някакси така не ни издържа и скачам от време на време. Българска асоциация за развитие на бизнес софтуер. Благодаря, че сте тука, защото това е много важно. Смятам, че всеки един от нас иска да бъде легален, законен и бял и не му се занимава с това да бъде включен в схеми или темплейти, в които да се твърди, че вместо да работим и ти плащаме данъци, създаваме конспиративни теории как да укрием данък. Какъв е нашия проблем? Нашия проблем е, че независимо от доброто намерение на индустрията, на подобно запитване, което направихме към нашите членове, от над 20 000 фискални устройства имаме подменени отново около 2% и половина и готовността ни да ги подменим до 31 март липсва. И то липсва не защото нямаме желание, защото програмистите четат текст, анализират текст, се опитват да го превърнат в код. Ние все още не можем да разгадаем всички подробности и желанието ни е така да го прочетем, че след това, когато дадем тази програма на бизнеса, който ще чуете след малко, да не се окаже, че нещо сме объркали и след това да им затворят заведението и нас да ни се налага да плащаме на устойки заради недобросъвестно изпълнение. Освен това, искам да благодаря и на БИМ за това, че са тук сред нас, защото нормалният процес изисква наредба, фискални устройства, изпитване на фискални устройства, създаване на конкурентна среда за избор на бизнеса, имплементиране на програми, които да работят по начина, по който се очаква от тях с фискалното устройство и след това продължаване напред. Така че благодаря на БИМ заради това, че продължавате да се опитвате да сертифицирате колкото можете фискални устройства. Знам, че и вие не сте магиосници и че трябва да ги спите все пак добре, но липсва ни технологичната среда, върху която да изпълним наредбата, плюс текстовете не ни устройват като тълкование и затова трябва да ги прецизираме и да ги подобрим. Разберете ни, на 31 март ние няма да сме успяли да подновим софтуера на клиентите ни. Те ще имат избор да работят незаконно или да спрат да функционират. А наши клиенти са множество сектори, повече от вас виждам тук. Така че нужно ли е да не се чуваме, нужно ли е да създаваме напрежение, нужно ли е да изпаднем в ситуация, в която си задаваме въпроса защо този диалог не е по-бърз и защо нямаме обратно отговор, който всичките очакваме. Ние не искаме да създаваме хаос, предполагам, че бизнесът не иска да спре и вие ще го чуете. Така че това, което се обръщам, искам да кажа. Ние сме експерти, технологични компании и нашата работа е да изпълняваме инструкции, които можем да прочетем еднозначно. Ние няма да ви оставим вас, нашите клиенти и вярвам, че заедно с вас ще се движим към това, постигнем една разумна мярка, която няма да убие бизнеса. Ще седна, тук има колеги от TRP компаниите, от индустрията, които ще могат да ви разкажат казуси, които наистина могат да ви побият тръпки от тях. Това е, което искам да кажа. Благодаря на Стопанската камера заради това, че подкрепя бизнеса. Благодаря и на БИМ за това, че са тук и че се опитва да ни осигурят технологична среда, върху която да работим. Здравейте, Ричард Аливеров, Българска асоциация на заведенията. Жалко, че днес Министерство на финансите и Национална агенция за приходи не ни уважиха,
не уважиха гръбнака на българската икономика, малки и средния бизнес. Що касае нашия бранш специално, 80% по проучванията ни в момента работят с софтуер за управление на търговски обект. Да. За съжаление, неясните текстове, които има в наредбата, прекомерните наказания, предвиждащи и даже за технически грешки, а именно за печатване на търговски обект, карат много от нашите партньори да се откажат от софтуер за управление към този момент и да преминат изцяло към касови апарати. Тук питам аз и пита нашата асоциация какъв е смисъл от наредба 18 и не ни ли връща тя едни 10 години назад и боренето на сивата икономика не е ли сега с обратен знак и няма ли да се задълбочи проблема. Това, което искаме ние от малки и средния бизнес, да се направи колкото се може по-бързо кръгли маси с работодателски организации, с браншови организации и да бъдат изгладени текстове в наредбата относно софтуера и управлението на търговски обект. Друго, което считаме, че ние от малки и среден бизнес задължително трябва да участваме в тези групи, тъй като ние сме хората, които ще изпълняват и ще прилагаме тази наредба. Благодаря ви. Благодаря на господин Алибегов. Господин Илчев, да ни кажете каква е готовността на Българския институт по метрология и колко касови апарата на колко производители до този момент са изпитани и са пуснати на пазара. Добър ден на всички от бизнеса. Първо, което искам да кажа, че Министерството на икономиката винаги е подкрепило бизнеса и в частност Български институт по метрология. Към настоящия момент ще ви изнеса само цифрите, които са от заявени 110 фискални устройства на страницата на Национална агенция по приходите. Към момента постъпили заявления от страна на бизнеса за проверка на устройствата в БИМ са 58. От тях 38 вече са готови и са пуснати на пазара. Така че ние правим абсолютно всичко по силите си и мисля, че не е малко това, за да изпълним N18 в срок. Съответно, бих се обърнал към всички производителни фискални устройства. Това го казах и на предишна среща, като беше в Национална агенция по приходите. Моля ви, не чакайте последния срок, както всъщност се получава. От 110 ние имаме получени само 58. Нали ви е ясно, че в последния момент, ако ни залеете с заявление, ние не можем да ги изпълним. Това е невъзможно. Нали не искате да отговарям вместо НАП? Извинявайте, вие искате да отговарям от името на Министерството на финансите или на Министерски съвет? Не мога. Аз отговарям от името на БИМ и затова ви казвам ясно какви са цифрите. От 110 заявления, които са подали на страницата на НАП, 58 са стигнали реално до БИМ. От те 58, ние 38 вече сме ги изпитали. Затова това са реалните цифри. Всички други въпроси не са към нас. Благодаря ви за вниманието. Можем само да ви благодарим и комплименти за това. Сега от тук на там, всеки от вас може да каже, ако обичате, колеги. Благодаря. Иван Аржентински от Българска асоциация за информационни технологии Byte. Както знаете, Byte е най-голямата IT организация и сред нашите членове има много производители на тъй наречените ERP системи. ERP системите са системите, които управляват бизнеса на големите фирми в България. Това е огромен процент от българската икономика. Данните варират, но поне 40-50% от икономиката се управляват от подобни системи. Така, проблемите, които имаме с тази наредба, са в много слоеве. Най-общо казано, наредбата е до голяма степен ориентирана към ритейл бранша, търговията на дребно, но в същото време обхвата и покрива изцяло всички фирми, които приемат плащания брой. Това са складове на едро, това са производства, които имат малка част, често пъти под 1% плащания брой, но въпреки това, те трябва да отговорят на всички изисквания на тази наредба. Наредбата променя в много голяма степен взаимоотношенията между производителите на ERP софтуер и техните потребители. Наредбата ни принуждава да променим даже договорите си.
до момента е било възможно договор да се сключи с една фирма, която е холдинг, и всички фирми от тази, всички фирми от този холдинг да ползват един софтуер. И това да се направи с един договор. В момента тази наредба променя всичко това и трябва производителите или разпространителите на ERP софтуер да сключват по отделно договор с всяка една фирма. Това може да са десетки фирми в този холдинг. Това създава абсолютно допълнително излишна административна тежест. Наредбата също така ни принуждава да декорираме всяка една версия на софтуера, колкото и малка да е тя, в хронологията, в която я произвеждаме. И в същото време, всяка една версия, която при някои по-сложни ERP системи, разберете, тези системи, те са като лего блокчета. От тях се създава специално решение за всеки един клиент. Тоест, една ERP система е различна при всеки един клиент. В частност, се получава така, че редица от производителите на, или разпространителите на ERP системи трябва да декорират всяка една версия за всеки един клиент. Това е огромна тежест, която е абсолютно излишна. Ние като организация Byte от няколко месеца водиме относително конструктивни разговори с НАП. Бих казал, че има известен диалог. Определено смятаме, че този диалог трябва да е по-активен, по-бърз, но има известен диалог и има известни постижения. На страницата на Byte може да намерите един доклад. Направили сме го абсолютно публичен. Това са 24 страници, където пише редица решени казуси. Това са казуси, които сме решавали съвместно с НАП. Частни случаи. Те са много такива частни случаи. Намерили сме решение заедно с НАП. Постигнали сме договорка заедно с НАП за определени промени. Няколко текста от наредбата ще бъдат променени. Постигнали сме договорка да спуснат допълнителни тълкователни, не знам как се нарича на юридически език, решения, тълкования да спуснат на някои от текстовете, които облекчават част от условията. Така че имаме известни успехи в промяна, но тази промяна не променя цялостната рамка, която е изключително трудна. Ние направихме подобно изследване на това, което видяхте в момента. Сред нашите респонденти ситуацията беше още по-неприятна и ще ви кажа защо, то има ясна причина. Просто респондентите ни са предимно производители на така наречения ERP софтуер, при който проблемите са по-големи. За ритейл бранша е относително по-лесно. Там видяхте 2,5% проникване. Предварителните данни от нашата анкета са 0,13%. Тоест от 12 000 фискални устройства, за които ставаше въпрос, 0,12% има внедрено работещо СУПТО. Тоест, това е, беше, няма, на практика няма. Това беше просто само един респондент. На практика сред ERP системите няма, проникването е нулево. От тези регистрирани в NAP софтуери, които се виждат на страницата на NAP, няма ERP софтуери. Това не е възможно на практика на този етап. Ако има ERP софтуер, не е ясно как го има. Просто тези неясни текстове на наредбата, наредбата от една страна е страшно детайлизирана, но от друга страна не решава редица частни случаи, не дава отговори. И ние нямаме никаква яснота какво да правим в тези частни случаи. Опитваме се да ги изясняваме под формата на диалог с НАП, но тези частни случаи са толкова много, че доклада, който имаме 24 страници, покрива сигурно една трета само от въпросите, които могат да възникнат. И това е. Благодаря ви. Добър ден, Александър Ханджиев, Бехеря. Това искам да кажа, че това е най-голямата национално представителна организация. Накратко, чухме колегите, във всяка една насока има проблем. Софтуерите не могат да спазят крайния срок, няма налични касови апарати. Нали? Първо да кажем, нали, че не сме против наредбата, а нейното правилно изпълнение. Но представете си, бизнеса в момента не може да избере софтуер, да спази срока. Нали, ние дори да имаме желанието, нямаме наличния софтуер, нямаме наличните касови апарати, застрашената интелектуална собственост, колегата каза преди малко. Никой до момента обаче не каза как чисто технологично касовите апарати ще се справят с тази задача да изпращат бележки до петата минута. Имаме данни, че при този малък процент внедрени касови апарати
системата забива и на практика едно заведение или търговски обект, той спира работа, защото софтуера няма право да работи, когато фискалното устройство няма връзка с него. И на практика, вместо да се събират повече данъци, да работи бизнеса, в един момент той спира. Точно заради едни такива грешни тълкования на наредбата и изисквания. Това е накратко от нас. Благодаря. Добър ден, Емилия Василева, Навтех Груп. Благодаря на Иван, че направи едно въведение. Ние се занимаваме с внедряването на така наречените ERP софтуери, но за разлика от господин Ажентински, не произвеждаме наш собствен продукт. Представител сме на, може би, една от най-големите компании в световен мащаб за това нещо, Microsoft. И в случая ще изразя мнение, което касае не само нашата компания. Ние говорим с колеги, които внедряват софтуер от класа на Oracle, на SAP. Всички знаят, които, колко от вас ползват този клас софтуер. Добре, т.е. разграничаваме се до някъде от, според мен, по-лесната задача на колеги като господин Аржентински, които имат собствен български продукт, върху който имат всички права и могат да правят почти каквото искат. Ние сме с един такъв много интересен казус, който до момента юристите на Microsoft не могат да решат, в НАП не могат да ни отговорят. И всъщност сме в средата на нищото, в същото време се опитваме да решим казуса на доста голям брой клиенти. Не видях в слайда с проблемните текстове това как се дефинира производител, разпространител, внедрител на този тип софтуери. Като едно от условията е, че ако си разпространител, производителят трябва да докаже и да декларира, че ти нямаш право да променяш кода на софтуера, което противоречи на концепцията на всички партньорски програми на тези внедрители. Най-малкото ние, за да го направим на български, трябва да можем да влезем и да направим преводите. Само давам примери. Можем, ама не е законно. И ще ви кажа, това ни беше големия казус и те много се изненадаха, колегите в НАП, че в ценовата листа на Microsoft за техните ERP решения има лиценз за програмиране, който всеки един клиент, ако си намери програмист при него, може да променя каквото желае. Защото бизнесът изисква, процесите се променят, софтуера трябва да отговаря на изискванията на бизнеса, а не обратно. Това е единия казус, който бихме искали също да се адресира по посока на дефиниция, по-ясна дефиниция на тези текстове. Това е едното. От друга страна, по отношение на касовите апарати, тъй като ние имаме така доста 90% от нашите клиенти са именно ритейлери. Ние работим по този въпрос от ноември месец и трябва да ви кажа, че сме, да не кажа голяма дума, на 95% готови с всички рискове, които следва за бизнеса, от това да решим проблема на нашите клиенти да работят легално. Ако ви разкажа стъпките, по които се случва това нещо, инвестицията, когато сме направили като компания, като бранш, като партньорска екосистема, нещата са много сериозни. Тоест за пореден път бизнеса финансира държавата авансово, но имаме и клиенти, които казаха, ние ще декларираме, че работим с Excel. Имаме клиенти, които са дали по няколко стотин хиляди евро инвестиция в тези системи, именно за да са прозрачни, именно за да могат да си управляват бизнеса в реално време. И в момента са готови да се откажат от тази инвестиция. Excel, да ви кажа, там е, и това, което обаче Иван... другото нещо с source code, вие сте го засегнали. Ми да ви кажа, и с това сме готови, но дори когато фигурката на една таблица в системата, дори да я направим милиметър на милиметър, в момента схемата на свързаните таблици е може би колкото това помещение. Още умуваме как ще я предоставим на 31 март. Така че... И за да можем да отговорим на изискванията, ние сме се обединили, до някъде сме се обединили партньорите на този тип вендори на пазара, че ние ще трябва да регистрираме абсолютно всяка инсталация като отделно СУПТО. Ще трябва да декларираме, че всяка една промяна, която правим, до 7 дни ще им я декларираме. Ние ги попитахме в НАП дали са си наели вече достатъчно големи хранилища, защото ние назначаваме хора, които в момента почват да поддържат тази документация. И това малко измества фокуса
какво правим всъщност, за да помогнем на българския бизнес. Само за пример мога да ви дам, че имаме клиент в Румъния с над 400 обекта, продават от вестници, кафе, дъвки, стоки, които струват буквално по 10 цента. В Румъния цялото това нещо мина, ние не го усетихме. Работили сме една седмица, за да адаптираме софтуера така, че да отговори на изискванията и сме забравили вече за какво става въпрос. По отношение... Ще трябва да видите тяхната наредба, нали? Нещата са направени изключително елегантно, но ще ви кажа и друго относно касовите апарати. Работим с определен производител на касови апарати. Ние, за да напишем кода, който да върже софтуера с хардуера, т.е. касови апарат, ни трябва пилотен апарат, така да го кажем. Господин Танев по същия начин работят и всички ние работим по еднакъв начин. Ами ще ви кажа, не е тайна. Datex бяха готови с апаратите, предоставиха ни тестово устройство и чакаха 45 дни за фискализация и за свидетелство от страна на Министерството на финансите. А ние имаме клиент, който пуснахме да работи с новия софтуер от 1 януари и той не може да си закупи фискализирани устройства. И трябваше да си плати, да му направим връзката и с старите, сега и с новите устройства. И да минем на хартия. Ами, имаме ли избор? Иначе трябва да кажем на клиентите, управите се. Няма как, не ни е в политиката. Това исках да кажа, да обърна внимание и на дефинициите за производител, разпространител и така нататък. Благодаря ви много и да си пожелаем успех в съвместното пътуване. Благодарим ви. И това, което наистина е важно да кажем и всички хора да разберат, че ако досега всички софтуери за управление на продажбите са били, са произведени... Всички софтуери са били произведени по изисквания на клиента. От 31 март нататък тези софтуери отговарят на изискванията на Министерство на финансите. И всички софтуери в момента трябва да отговорят както на изискванията на клиента, така и на изискванията на Министерство на финансите. За момента се правят усилия да се отговори на изискванията на наредбата. По тази причина цели браншове са изключени от възможността да ползват софтуер за управление на продажбите. Регистрираните в момента 18 софтуера на страницата на приходната администрация, един от които е изцяло за един конкретен клиент, разбира се, него не го броим, значи стават 17, те са насочени в областта на търговията и услугите. Но не всичките. Там основно са за магазини и за ресторанти. Значи тук говорим за консултантски услуги, счетоводни фирми, медицински услуги, юридически услуги. Въобще целият спектър на услугите в голяма степен е изключен. В момента няма регистриран софтуер в публичният регистър на приходната администрация, който да отговаря на тези нужди, на този бизнес. Благодаря. Ясен Енакев съм от Българска асоциация за развитие на бизнес софтуера. Сега тук се споменаха доста неща. Аз ще дам един пример в нашата фирма. Ние до края на март месец, според мен, ще можем само касовите апарати да сменим на клиентите си, и то на 30%. Тоест, физическо време за смяна на касовите апарати, като го съпоставим времето, което е необходимо да се поднови касовия апарат, да се апдейтне или да се програмира нов, няма да ни стигне на 30% само да си обновим касовите апарати. За софтуера просто не ми се мисли. Сега там нещата са много по-сложни. Първо, че софтуера ние от септември месец пишеме по този софтуер, единствено и само за да отговорим на наредбите на НАП. Отказваме абсолютно всякакви неща да пишеме вече за нашите клиенти, докато не си изпълним изискванията на НАП. Трябва да се преправят страшно много неща. На НАП нещата им изглеждат много елементарни. Там някакви си програмищата са се събрали и ни цакат. Нали, точно така им беше изказването. И ние ще направим така една хубава наредба, по-хубаво от цял свят, нали, където никъде в света няма такава, с което ще подредиме нещата хубаво. Да, но това отнема много време. Сега, за да се обнови всеки един клиент, първо с касовия му апарат, после с софтуерът му, да се обучат хората да работят с този софтуер, ще са нужни много време. Аз дори не знам една година дали ще е необходимо. Ние в продължение на 25 години качваме клиенти. Средно обслужваме 5-6 клиента на месец.
Сега трябва да обслужим хиляди клиенти за 2 месеца. Това е абсурд. Пълен абсурд. Така, една от основните проблеми, те са много, разбира се, но една от нещата, които НАП изискват, всеки един наш клиент, след като го пуснем, да декларира софтуера, с който работи. Това е много добре, обаче големият проблем, който аз виждам в това нещо е, че за всяка нова версия той ще трябва да декларира след това, че е получил нова версия. Да, но софтуерите вече започват автоматично да се обновяват. Поне нашия е такъв. Когато се обнови автоматично, клиента дори няма да разбере, че е получил нова версия. Тоест, клиентите в този момент те трябва, ние по-точно трябва да спреме да си развиваме софтуера, защото как ще уведомиш всичките клиенти да им кажеш, ей, пуснете си декларация в НАП, че вече работите със седи коя си версия. И къде е смисъла на това нещо, като съвсем спокойно може да се каже от тази дата на сетне, тази софтуерна компания разработва само софтуер, който отговаря на изискванията на НАП. И ако вие сте потребител на това нещо, просто ползвате да го, почвате да го ползвате. Представете си Windows 10-ката, всичките вече най-вероятно познавате. Като се апдейтни, да трябва да декларирате някъде по света, че вече почвате ползвате новата версия на Windows 10-ката. И това се случва всяка седмица, да речем, или на 2 седмици веднъж. Абсолютно ненормална ситуация. Благодаря ви. Ако има 250 обекта, за всеки 250 трябва да се декларира. Да. Което е проблем за голяма част от компаниите, които имат мобилни продажи. Здравейте, Николай Бакалов, Български комерс асоциация. Сега ще започна с това, че чисто технически аз се занимавам с бизнес развитие, което е комуникация с нашите членове, кандидат, членове и така нататък. И мога да ви дам обратна връзка първо лице относно тази наредба. Чисто технически не съм експерт, няма да влизам в детали, ще ви дам отношение и мнение. Първо ще започна с това, че за разлика от някои браншове, които буквално са надупени и са зависими и трябва да се останат тая държава, и комерса не е. Той е трансграничен. И хубаво, че колежката спомена за Румъния. Аз ще ви кажа какъв ще е ефектът от тази наредба 18. Просто български електронен бизнес нищо не го спира да се изнесе извън България. Естония е на един клик разстояние, Румъния е по-добре уредена и се оказва, че е по-изгодно да се преместиш бизнеса и по-евтино в чужбина и да продаваш България, отколкото България да продаваш. Това е, за което исках да кажа. Няма да влизам детайли, кой какво е казал, но това е положението. Нека НАП да си помислят. Те си мислят, се надяват, че няма да има такъв ефект. Уверявам ви, ще има. Да изискаш касова бележка на електронен магазин, на плащане с карта е неандерталско. Не знам. Благодаря ви. Казвам се Атанас Шарков, независим експерт по електронни услуги, електронни плащания, електронна сигурност, според думите на колегите от НАП. Така, с по-тясните среди хора, които участваме в тези процеси от десетилетия, нали, да знаете всичко това, аз само ще ви кажа, че това е един абсолютен мит, което ви се сервира в момента. 2020 година, аз като независим мога да кажа тези неща. 2020 година българският бизнес е обречен на дигитална деградация. Всички сме чували за понятието дигитална трансформация. Това няма нищо общо с това. Нали? Ето това устройство, това е електроника от правешки тип. Нали? Смисъл, малко е еволюирало от първоначалните му дизайни в началото на 90-те години. И е абсурдно, ако ние искаме да имаме дигитална икономика, икономика базирана на знание, електронна търговия и всичко останало, бизнесът да бъде занимаван с такива неща 2020 година. Цяла Европа вече върви напред. България от първопроходник в най-общо казано фискализацията, като процес, нали, който се използва от данъчни администрации, в момента става неандерталеца на фискализацията, защото един елементарен пример, мисля, че няма да смисъл да занимавам публиката с повече неща. Тези фискални устройства все още не могат да се апдейтват отдалечено. Голямата си част от тях. Нали, това, в момента няма електронно устройство във вашите джобове, което това да не може да го прави. Какво означава това? Че за пореден път
след една или две или три години ще бъде обявено ново поколение фискални устройства. Мисля, че вече доста пъти този филм го гледахме всички и е крайно време не за отлагане, а за пълна трансформация на фискалната администрация в България. Това е, ако се отложи, това е поредния компромис, който пак ще бъде плащан от всички нас. Благодаря. Някой друг? Здравейте, Асоциация на българските туроператори и туристически агенти. Изцяло подкрепяме всичко, което се каза по отношение на сроковете, новите изменения, новите текстове в наредбата, както и някои стари архаистични текстове, които намираме в тази регулация. Аз не съм фискален експерт и няма да влизам в подробности, но все пак бих искала да споделя някои от притесненията на туристическия сектор, някои от основните проблеми, които ние виждаме в тази наредба. Преди всичко искам да напомня, че туроператорския сектор работи от чуждо име и за чужда сметка. Той няма право да издава фактури, работи по строги, специфични регулации за сектора и за тази цел използва софтуерни продукти, разработени от световни лидери в индустрията за управление на продажбите. Като цяло тези световни софтуерни продукти отговарят напълно на основните изисквания на наредбата, като генериране на уникален код на продажбата, осигуряване на еднозначна автентикация на потребителя и други такива. Но в същото време има изисквания, които поради необходимостта, поради изискването да бъдат похарчени неоправдани средства за такъв малък пазар, какъвто е България, няма да бъдат взети, не могат да бъдат изпълнени и няма да бъдат взети в предвид от съответните световни производители, например, създаването на интерфейс на български език. Друг проблем в наредбата, конкретен, който виждаме, е, че текстовете на наредбата задължават с изграждането на връзка с други системи, с които работи съответния търговец. За туроператорите тези други системи представляват глобални резервационни системи за продажба на хотелско настаняване, самолетни билети. Те не са, отново не са собственост на самата туристическа фирма. Те са разработка на големи международни компании, специализирани в консолидирането на оферти от стотици хотели, авиопревозвачи, автобусни, ЖП превозвачи. Считаме, че това изискване за туристическия сектор е също неприложимо като цяло. Друго изискване, сякаш не отчитащо спецификата на дейност в туристическия сектор, според нас е изискването на наредбата, което задължава за туристически услуги, които не се облагат с ДДС, а туристическите услуги са такива по закон, облага се само маржа на туристическия агент. Трябва да бъдат регистрирани като услуга от група А. Това обаче просто е невъзможно в предвид големия брой туристически услуги от група А, които попадат под такава дефиниция. Имаме също така притеснения с дефиницията в СУПТО. Това са сякаш по-основните проблеми, които виждаме. АПТА подготвя подробни експертни предложения към правоприлагащия орган, които ще предостави също и на Българска стопанска камера, за да защити интересите на коректния бизнес.
мога да допълня нещо. Здравейте, аз съм Димитър Балтов и представлявам Rao Travel, която е една от големите туроператорски фирми в България. И просто искам да ви дам един пример. Ние имаме... Ние имаме хиляди партньори в България. Това са така наречени туристически агенции. Туристическите агенции работят с субто на няколко различни туроператора. Например, на нашото субто, с субтото на наши конкуренти, на наши партньори и така нататък. Личи се, че просто в наредбата изобщо не е мислено за този аспект, тъй като те няма как да касовите му партии се вържат към субтото на всички останали. Тъй като те работят с специални устройства, с даден фърмуер, нали, софтуер е разработен да работи само с тях. За пореден път просто се вижда как законодателят не е помислил за туристическия бранш, тъй като той наистина, както казва госпожата, се подлага на особени изисквания и има особени критерии за работа. Здравейте, Магдалена Милтенова се казвам. Знаете, че се занимавам с транспорт, представлявам Конфедерацията на автобусните превозвачи, но ще помоля да приемете мнението ми като лично, като граждани на тази държава, не като представител на бранша. Защото, за съжаление, това, което се случва и отсъствието на компетентните институции в случая и създаването на това усещане за субординация, системата власт и подчинение, не е добре в условията на демокрация. Тоест, ние не сме подчинени на НАП, не сме подчинени на наредбите, ние сме част от този процес и хубаво би било да ни приемат като част от процеса, за да могат нещата да се случват в по-добрия им вид. Искам да ви кажа само един пример, който достатъчно добре показва какво ще се случи, след като наредбата влезе в сила. И това е, че обикновения гражданин все още не знае, че дори издаването на фактура с Excel, според дефиницията на НАП е субто. Така е записано, даден е един пример, в който пише, чрез софтуера се въвежда информация, необходима за издаването на фактура, посредством менютата се избира контрагент, видове стоки, извинявайте само да си включа устройството, видове стоки, цени и други. Софтуера формира общата стойност и отпечатва фактурата на печатащо устройство. В базата данни на софтуера се съхранява информация за издадените фактури, включително вид, количество, продажна цена на фактурираните стоки и отдолу е записано. Описаният в примера софтуер представлява субто. Извинявайте, това означава, че ние трябва да започнем да си пишем фактурите на хартия. Ние трябва да махнем абсолютно всякакви видове, които имаме възможност да въвеждаме каквато и да било информация. И реално, нали не мислите, че ако някой иска да укрива данъци, той ще ползва субто, след като реши да ги укрива? Само да попитам, защото това е най-важният въпрос, може би. Как вие ще ме накарате аз да си ползвам субтото, ако искам да укривам данъци? Ми ще си сложа един касов апарат. Има моя позната, която има малък магазин и тя казва, ми ще си занеса компютрите вкъщи. И въпросната информация, която си вкарвам като данни, каква стока има в магазина и какво продавам, ще си я въвеждам вкъщи, в хола. И след това какво правим? В магазина ще си слагаме касовия апарат и нищо не променяме. Единственото, което променяме, че всичките тези хора, които тук сме се събрали, ще бъдат изключително затруднени от финансова гледна точка, от счетоводна гледна точка, ако щете. И в края на краищата това, което се случва, не е добро. Това, което се предлага на практика по отношение на електронните магазини, защото ние активно се срещаме с НАП от известен период от време насам. Електронните магазини онзи ден получиха уверение на срещата в НАП, че всъщност до 2 месеца ще има наредба за така наречените електронни бонове. Нали така? Точно така. Точно така. Значи след 2 месеца ние ще имаме една наредба, която ще урежда нещата по-добре за електронните магазини, само че в момента те трябва да си закупят фискалните устройства, след 2 месеца да им кажем изхвърлете си ги. Същото се отнася и до колегите за бензиностанциите, ако правилно разбрах, че вие също трябва да си вкарате сега новите фискални устройства, след 3 месеца да ги изхвърлите на буклука и да инвестирате още една огромна сума пари. Разбирате ли, че тези пари, вместо да влизат в държавата под формата на данъци, ние ги инвестираме в едни безумни решения на администрацията?
Ами, вижте, той, този разход от някъде трябва да дойде. Разходът трябва да дойде от някъде. Защото преди ние да направим разхода, трябва да имаме приход. Вие разбирате ли колко магазини ще затворят в момента и ще си съберат куфарите, хората и ще тръгнат на терминал 2? Дали някой осъзнава до какво водят всичките тези липса на комуникация, липса на отношение към нас като бизнес? Аз ще ви кажа, че автобусният бизнес ще бъде най-малко засегнат от това нещо. И това е факт. По отношение на самите автобуси, но по отношение на хората, които използват интегрираните системи за продажбата на билети, какво правим там? Тези хора са инвестирали хиляди левове и сега трябва да инвестират отново хиляди левове. Какво правим с всички спорни текстове, които... Вие разбирате ли, че в тази наредба няма един текст, който да вменява отговорност на касиера или на човека, който трябва да издаде касова бележка, на човека, който трябва да ви издаде билет, когато се качите в автобуса? Няма отговорност. Отговорността е на бизнес, отговорността е на превозвача, отговорността е на собственика на заведението, отговорността е на хотелиера. И в крайна сметка се получава следното. Наш служител работи недобросъвестно, не ви издава касов бон, на нас ни затварят обекта. Чудесно. А на служители ни няма дори санкция, няма глоба. И ние как ще ги накараме тия хора в утрешния ден отново да издадат касова бележка, когато той не носи никаква административна наказателна отговорност? В нашия закон е записано ясно и категорично. Административно-наказателната отговорност е лична. Къде е отговорността на хората, които работят в тия обекти? И до кога бизнеса ще се третира? Да, ние искаме да защитим работниците. Искаме работниците да получават достойни заплати. Но искаме и бизнеса да може да работи достойно в тази държава. А за съжаление това не се случва. И аз вярвам, че този път, защото пълната зала показва, че ние наистина имаме единомислие по казуса и че макар че НАП отсъстват в днешния ден, ние наистина трябва да продължим диалога с тях, колкото и да им се иска или да не им се иска. Ние сме част от процеса и ще бъдем в този процес, докато наистина се променят текстовете, докато се приемат едни разумни условия, защото аз не съм IT специалист и не искам да бъда. Всеки трябва да разбира от работата, която може и която изпълнява. Но хората, които са тук и които работят в този сектор, те са абсолютно наясно, че тези срокове са неприложими, а даже последното изказване на колегата беше, че това е абсолютно не е необходимо дори, ако правилно съм разбрала господин Атанасов ли беше фамилията, не... Шарков, да, господин Шарков. Така че хората, които работят в IT сектора, след като тези хора, които трябва да получат най-много пари от тая работа, и това е много важно да го разберете всичките днес. Това са хората, на които държавата в момента казва, ние ви отваряме една врата, вие правите нови касови апарати, новите, правите ново супто и ние задължаваме всеки български гражданин, който иска да извършва тази дейност, без значение каква в сферата на търговията или на услугите, да си закупи от вас този продукт. Т.е. тези хора имат най-голям финансов интерес в момента тази наредба да влезе в сила, да си изпълни, за да могат те реално да си получат парите. Тези хора са тук и ни казват, че това не може да стане. Значи след като тези хора, които трябва да си вземат парите от този вид дейност, ни казват, че това е абсолютно неприложимо в момента, аз мисля, че всичко останало е безсмислено да го говорим. Благодаря ви. Както и очаквах, никой не похвали. Аз ще ви прочета на глас няколко неща, които много ме впечатлиха. Първо разбрах с огромна изненада, че Microsoft най-накрая ще бъде удоден за наружителите от българския НАП. Така, хареса ми. Хареса ми много добре тази метафора за дигиталната деградация. И аз смятам, понеже съм го използвал 2-3 пъти в различни интервюта, че в момента отиваме към каменната ера на Флинстоун. Действително, това, което чух, много ми хареса, защото е като катализатор към Флинстоун. Другото нещо, което си маркирах, слушайки различните браншови организации и отделните бизнеси, не знам доколко е коректно да го произнеса, но много на такова предвид, че действително ние сме свидетели на един процес на дансанизация на НАП.
Защото цялата тази, цялото това знание, което би се добивало, да кажем, следствие на специални разузнавателни средства, вече става възможно да го притежава НАП. И разбира се, тъжната констатация от доста време насам, че за съжаление българската държава инквизира белия бизнес, светлия бизнес. Онези, които и в момента не са обхванати, те няма да бъдат засегнати от тази наредба. Ако безкрайно съм признателен на медията, която показа завиден интерес, така че в момента, ако вие имате въпроси, чувствайте се свободни да зададете към когото и да било от изказалите се до сега хора, така че представителите на медиите имат какво да попитат. Заповядайте. Това са само касови апарати. Той 10 са заявени в настаницата на НАП. От тях имаме 58 подадени заявления в Български институт по метрология. От тях 38 сме ги изпълнили. Това са точните цифри. Модели, да. Модели, касови апарати. Говорим за модели. Да. Имаме подадени 110 модела на касови фискални устройства. От тях 58 са подадени в БИН. 38 са изпълнени. Имаме около 20, в които в рамките на 2 седмици можем да ги... Но нямаме подадени повече. А заявените на страницата на НАП са 110 към момента. Така устроива ли ви? Благодаря. Имам един въпрос към вас. Казвам се Бела Слава. Управител съм на една фирма българска, която произвежда ERP системи. И тук много внимателно съм чула много изказвания. Всичко съм съгласна. Но не съм чула от нито един човек следния въпрос. Защо не се поставя въпроса за стандартизацията на протоколите за връзката между касовите апарати, фискалните устройства и ERP системи? Да. Това е спонтанно. Независимо, че има по-големи специалисти от мене в залата, понеже съм отпред, ще ви отговоря. Право на производителя да избира комуникационен протокол и да предлага специфични функционалности и изисквания. Така че част от свободата на пазара е това да може да бъдеш различен. Разбирам ви и може би това, което е големия въпрос, защото сме се събрали тук, е да кажем, ние като производители на софтуер, да се съберем заедно Barbs, Byte и други организации и да се обърнем към производителите на фискални устройства, да кажем, бихте ли били така добри да организирате една работна група, в която да изработим стандартен протокол, допълнение към вашия, така че, слушайки се в нашите изисквания, ние да ви подкрепим като местно производство. Така че идеята ви би трябвало да прерасне според мен в едно обединение, една комуникация и инициатива. Ще там и Иван да каже нещо. Да, искам да допълня по този въпрос, тъй като това на практика този въпрос е поставен. Поставили сме го пред НАП още преди няколко месеца, преди 2-3 месеца го поставихме пред НАП този въпрос. Както колегата каза, НАП казаха, че не искат да се намесват в тези взаимоотношения между частни фирми. Да, те се намесили в какви ли не взаимоотношения, но точно в тези не искат. Само да допълня още нещо, вижте каква добра снимка и даваме сега да направите. Byte, Barbs, въобще IT компаниите на едно място. Заповядай за свят, да винаги е хубаво да има нещо червено. Това, което искам да ви кажа,
и Наско Шарков, който изключително много уважавам за начина, по който дигитално разсъждава. Когато преминем към дигитализация, иновация и модернизация на фискалния режим, на централизирани сървъри, вероятно протокола ще стане един. Така че да се развиваме дигитално. Искам само да допълни по този въпрос, тъй като ние на практика направихме работна група, при която извикахме производителите на фискални устройства, така че в рамките на Byte направихме такава работна група и работиме точно по въпроса за стандартизация на тези протоколи. Така че това се случва вече. Даже имаме предложен протокол, който така намерихме на практика американски протокол, в който е взет предвид българските особености. Беше много интересно. Даже аз се очудих, като намерих България, споменато много пъти в този протокол, т.е. те взимат предвид нашите особености. Има си там специални функции за горива и така нататък. Така че има усилия в тази посока и се надявам, че с помощта на работни групи от различни организации ще можем наистина да постигнем в бъдеще. Но това ще е бъдеще, няма да е сега. Разбираме също така... Моля? Да, целта е да се направи абсолютно единен протокол. За нещастие това няма да стане сега. Няма да стане сега, ще стане по-нататък, просто това нещо изисква време. И сега ще... Ние сме в този цикъл безкрайен, точно докато не направим това, което предлагате. Също така сме предложили на НАП да участваме в бъдеще в изготвяне на разпоредбите за електронната касова бележка. За съжаление, те предварително са настроени, че това ще е електронна бележка към тези физически устройства. Тоест това няма да е електронна бележка по начина, по който всички ние си представяме, като чуем електронна бележка. Това ще е просто електронна бележка, но пак ще се изисква тези физически устройства. Това е предварителната им настройка. Надяваме се да успеем да я промениме. Ще работим в тази посока, но ако срока е 31 март, ние каквото и да работим, ще трябва първо сега да минем на тази разпоредба, после на другата. Само споделя, че предишните наредби, които сме работили заедно, всеки път НАП ни казва, следващата наредба това ще го включим. Няма да е в тая, в последващата ще. 2010-та беше така. Още една-две наредби ще трябва да изчакаме, сега няма да е. Благодаря. Аз само да добавя следното нещо. Прекрасна е свободата на всеки производител да си прави своя протокол. Но все пак сме членовете и на Европейския съюз. А както виждаме, Европейския съюз се стреми да стандартизира нещата, както са направени с зарядните устройства, примерно. И на мен много ми се иска да чуя мнението на председателя на института по метрологията, какво ще каже по този въпрос? Може се извинявам, вие не разбрахте, аз съм на института по метрология, не по стандартизация. Ама добре, от вас не би ли трябвало да изхождат такива инициативи? Отделя ми задавате въпроси, които не са от нашата компетенция. Аз мога да отговарям само за Български институт по метрология и Министерството на икономиката. Други въпроси, ако има. Ако не, мога да ви кажа, че нашата дискусия, кръгла маса така наречена, се предава онлайн от тук. Между 100 и 200 човека са го гледали в отделни моменти. В момента са към 140. Разбира се, тайничко се надявам, че един от тях е Владислав Горанов. Желая ви успешна седмица!